Здравейте, български моряци! Имате морски опит и търсите нова възможност за бързо качване на борда. Candina Group ви кани да се присъедините към международна компания, която търси екипаж за ро-ро кораби под италиански флаг. В момента са отворени следните позиции. Матрос – 850 евро на месец. Главен помощник капитан – 650 евро на месец. Втори механик – 650 евро на месец. Електроофицер – 5000 евро на месец. Договорът е за 3 месеца на борда и 2 месеца у дома с незабавно качване. Ако вече имате италиански данъчен номер, сте повече от добре дошли. В Candina Group подборът е 7% безплатен. Няма такси, няма посредници, няма скрити разходи. Процесът е директен, прозрачен и честен между вас и корабособственика. Работата на ро-ро кораб под италиански флаг ви дава възможност да натрупате международен опит, работите в европейска морска среда, плавате в Средиземно море близо до дома и получавате социални и пенсионни права според европейските стандарти. Регистрирайте се още днес на Candina, Crew Inspector, Public Main. Бързо, безплатно и напълно онлайн. Не изпускайте тази възможност. Candina Group. Вашето бъдеще започва тук, върху морските вълни.